Здравейте, здравейте, потребители на VBOX Cinema, аз съм нас, където аз съм и това е епизод на Minecraft Mega Survival. О, аз кой лакаш? Мило, без бузове. Аз ще стри една такирка, защото много сме се разбили. И сега както ми чути. Ау, клипа какво издай. Кратен! Кратен! Така... Ай, здравейте от мен. И в този епизод, какво ще правим, е? Не знам какво ще правим, но само аз съм Ори. Да. И аз сега ще направим Ирон врачи. Аз ще ги правя. Аз ще ги правя в мене Айрона. Ама не се стае. А, мамка ти! Колко взима това меч, виж? Половин сърце. Е, как половин сърце, бе? Е, така сме рак сега. Абе, миналия път ти взе 5 сърца, брат. Е, какво да направя, бе? На мен ми взима едно сърце. Аре, бе! Отвори ми! Отвори, бе! Ама ти отворя. Ху, аз ще я щупя. Да, но бутоните са в мене. Добре, сложи аз. Те тези бутони са много тъпи. Що не ги направи с нещо по... Е, баси тъпко. Трябва да направи плейджер плейджер. Това е. Ху. Че? От отвънка ще са бутони, а под плейджер плейджер с... Знаеш ли как са прати или да ти кажа? Знам. Мън... Не бе. Чай, че и аз забрах. Не се ли правиха с Джекъл Стоунове? И в новата уродска версия се прави по друг начин. Кое бе? Какво стално? Тоест, аз пък в какво стално? Пистане. Ама нас не ни трябва пистане. Плежа бейто иде! Ох, се въркам се, извиняй. Дай ми стоун. Нямам. Знам, че съм умен, мерси. Тя не баре. И това на креатив. Къв съм на креатив, бе? Добре, дай, дай ги. Ще го вставя. Пенг. Йее, няма да ти отворя. Ха-ха-ха-ха-ха. Брикс! Брикс, да. Ами, добре, но в този епизод какво ще правим? Дем. Беги знаме. Ай, да ходим и да мина. Имам лоши спомени от тогава. И какво, като имаш лоши спомени, али? Ху, добре, али. Чакай малко сега, чакай. Имаш ли две врати? Е, тук да го направим като къщичка. О, мъд, аз май не успех се пече. Е, оставя ли съм да се пече Айрона? А, не, Айрона ми... Коблстон, да. Преди да се оставя то 250 Коблстон и тия. Коблстоин! Коблстоин! И тия да мина. Да. Има много модове днес, ето вижте. Чехте да стана на тайни, да не ми лаги. О, мъд, гъд, откак почи ми лаги, бата тъпочията. Оба. Е, така не подням лаги. Сори, ако има лак. In the clip. Но Optifine-а направо ми разбавица Майнкрафта. Без Optifine-а беше по-добре. Честно ви казвам. Не си го търпайте.
Тя някакъв гумана, не ми се прави на много тя майка. А той на мен ми лагиш често общи файн. Моц, аз преди говоря. Моц, ти пишка. Няма да се държиш. Не бе. Няма да се държиш. Това ли се е? Давай, тук съм. Аз бе. Чакай бе. О, 12 лева от тук. Може, аз ще търся някакви глупости. Нищо, че сме били тук. Все пак да се проверя. Къде беше място, дето бяхме тръгнали за мина, бе? Не знам, бе, аз съм вътре. Къде си вътре, бе? Че телепортни съм. А, да, е тук. Ха, не рек. Здравей. Аааа! Ти добре си, бе? Е, ако ме удариш, аз ще удара. Аре! Е, как кипа, бати? Абе, останах на две сърца, бе, спри! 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 Аз ще взем спорчен кирка. Бро. Да отпада по почи. Ми, Маре, тук колко разклонения сме направили с тебе, бе? То не сме ви с вас такова бъде постоянно. Да. Аз съм по-умния от вас, съм голи. Да, по-умния. Не, не съм по-умен, ама поне не съм толкова стъп да ходя в мината и да умирам хората. Да, защото точно ти умря. Не съм умирал, един път. Еее. Да, и ти умря, де си прави на тебе? Лъжиш като дър циганен. Ти лъжиш като малък циганен. Като малък циганен, много гай. Ха-ха-ха. То малкият циганен не лъжи, той проси. Ха-ха, и не се затворил, ха-ха. Глупак. Парак. MC motherfucker! Вали фото е! Ха! Покар бе, само читам. Абе, аре си няма удръжа, бе! Вика ми читвам! Ти тук само удръж да читвам! Ами, читам си, какво правим се? Признавам си. Всеки от номера си. Аз съм... Анти-чит. Си... Да, ти читваш повече от мен, циган. А! Флаута ли? Да. Ау, ее, went up in the place. Къде, къде умря? Абе, там едно място, аз съм с Ри и Минимап, ще отида там. Добре, аз ще отида първо да си взема и си. Абе! Чеки ти се, бе. Абе, не мига си, бе, не мига си, бе, устига. Те половината изгоряха, де? Ами аз намеря къде на лаута. О, тука са, сега ще взема диамантени кирки, фурни, лопатка. Абе, ари, дай ми ги, бе! Аз ги оплей, брат. Значи едната е Unbreaking 3, другата е Fortune 3. Аз идвам към тебе. Те, че е Sharpness, Sharpness 3. Аз идвам към тебе. Sharpness 3 и другия е Unbreaking. Не, Шарпнес 3 си е за мен. Здравей! Познаваш къде дойдох? Ела. Ще пъсмиш, че ще ти ги върна. Ела тук да видиш откъде... Малко че... Ела видиш откъде... Ела да видиш откъде дойдох. Е, мала фака. Добре, те, ако не ми имаш експито на кола, ще ти върна нещата. Ето си ти ги. Хубаво. Не, ти го взема. Не, това само намерих. Да, и ами крафтинг? Да, има крафтинг. Да, има го. А, така, всичко се е в мен. Така...
Имам прекалено много тучване. А, има... О, мале! Къде ми е фортун кирката? Не, Ефигенис кирката ми е изгоряла. Не ми кога прави, брат? Не съм ангел пазител, ти опазя всичко. Да, точно такъв си. Аз, като събера левел и като ми се изхъбят тези скирки, ще начадна една, още една. Ти имаш ли пържоли? Изгорели съм, малко. И си ги взела? Не, в момента ги ям. Диамант! Диамант. Ако искаш, както ще ви вярвам. Не. Аз си го обирам. Къде, бе, къде е този диамант? Чакай, имам фортун кирка. Аз имам три! Аз имам фортун три, бе, аз ги обрах. Къде си, бе, къде си? Ами телепортни са, събрах 13 диаманта. Добре, бе, чакай, малко. Локал. Ай, добро, много тъпо име, брат. Къде го измисли? Ами, заради скина. Баси, ние всички поредици, баси, колко диамант. Ми, по-епик. Защо от нас, кога е читно. Ей! Всички поредици, които е спине, брат, намираш най-много диаманти, как ли? Аз, дето не съм влизал в сървъра, аз влизам в сървъра само когато... Само когато те нагрея малко с огънчето. Спокойно ти мога да си копаш и се лъпне. Да, знам, но не ми е много приятно. Ми то и на мен не ми е приятно, брат. То на кой ще му е приятно, брат, да гори и да копа? Къде слагаш торча, бе? Отзади ме причаш на хирва, бе. Къде го слагаш? Служи го от другата страна, бе! Диамант, сега няма да пипаш. О, да, диамант, супер! Чай, имам фортун кирка! Не, дърпи са. Абе, и аз имам фортун 3. А, добре, почвай да ги обираш. Тука падна един. Тука паднаха 3. Тука падна един. Тук падна 21 диаманта, 22 диаманта. Чакай, две паднаха в мене. Ето там ти говори. Бахте богатите ли сме? Ааа, от твоя чит. Какво ли ги тогава, че съм ги читна? Добре, абсолютно сигурен съм, че това ти го читна. Аз така не намирам диаманти, то не е. Абе какво бе? Ти като си бене на мами не можеш да намериш аз кога направя. Абе къде сега се събира торче, служи го отстрани! Ай, искам да си инсталирам шейдърс. Е такова за... За? За... Гледам ли си някакъв клип на Дъплей, какво има едно... Абе не синки! Да, аз го имах и много ми лагаше. По-брен си го своя, знаеш как лагва? Да знам. Като за световно лага. И знаеш как ти взима половин сърце, бе? Що? Защото сървър е без PvP, тук само това, само огъня ти взима. Ами те кажа. А, да бе, аз съм писал PvP-то. Раз. Че. Спокойно аз сложа. О, Ирон. Чакай, ще го взимам с фортун кирката. Дърпи са. Е, за кой не е кол с фортун кирка, бе? Абе, момче, тя е... Знаеш, торчовете, те са научите за твоя... Да, бе, аз само почти имам 2 стака. Ами аз имам 3. Ай, падат по три кобра, па си изрушитият. Сега слага торчове къде... Опа! Пази се от мен. Чакай малко, сега не пипай. Сега за да откриеш лавата на какво ниво е, тя копаш. Ето, виждаш, сега разбрах на кое ниво е. Излезе от там. Ето. Ето е това ниво, чакай сега. Трябва да излезем, за да посрещнем лавата, трябва да излезем с ей пресе тия купчета. Къде съм аз, виждаш ли? Да. Къде попах нагоре. Ей тия купчета ще ни дадат, такова пътя към лавата, ще видиш. Аз по принцип знам къде стои лавата, аз доста обичам се занимавам с лава. Така, сега внимавай много.
ще изкопая още едно... О, лапис! Ще изкопая още... Няма да ми пипаш лаписа. Знаеш, съм фен на лапис. Кво вземи лаписа? То влиза толкова в мен и ние тук сме на, дено, на половин купче разстояние. Трябва качи се нагоре с едно. И почвай да купам нататък и ще видиш лавата. Ето. Гачо умля, деце. Ето, ето има, има любимата ти блокче до мен, бе. Как не, се радваш? В принцип много обичаме така да, да, да ровя и слави. Вече знам, че няма лава, която да не е на 12 левел. Всяка лава или на 12 или на по-долен. Няма лава, която да е на 20 левел. Аз съм 7 левел за тебе, не знам и още... Аз съм 3, ти трябва да съм 8, ама... изгорях. Втора вин сме били или ти сложи торча? Не, не, не затваря напълно лавата. Поне до свети ти, да не си схъбявам торча. Ти колко торча имаш, бе? Ами, един стък, два стък. Къс. Аз сега копам, не знам, с как ми падне кирка. Чето пътя ми... Аз мисля, че много развихме за 5 епизода, брат. И... Кой 5 епизода, бе? Ние сме направили, че е 8 епизод, май, бе. Абе, не знам... Бой! Ко ста... стана, бе? Такова скачах... О, ред... А, експита за мен ти си по-голен, Лео. Бебе, за мен експита. Ай, чек, гледай ни клиповете във Ванна Влогърс, последния, виж го, епик видео фейлс. Знам, че се правихте на луди, бак, панси. Давай, Кунг Фу Панда 8. Видя ли го? Ай, не съм ви голям фен, да се обиждаш. Да кога се обиждам? Хефът ма вълвете ви, ама не съм ти фен като Клем. Попиши Клем. Супер си! Участвам в... Чек, усти го е, мема кеф пък. Не само, що... Е, не само, що ми е фейми човек. Гей го. Поне е... Поне абсолютно никой не копира, даже си го е написал. Искаше, човек, искаше ми интро, искаше да му направи интро. Аз му викам, това ми пише с клоца, благодаря. Аз му викам, еми с нищо е човек, безплатно. И той ми вика, не човек, трябва да се отблагодаря с нещо и все пак. И аз му пиша, намери някоя група, в която да сме модератори от Ванна Влогърс. Той ми пиша, е, добре бе, про. Аз съм 9-10 лева. Аз съм 4,5. Ами аз тук намерих 4-5 купчинки кол. О, ес, кол, кол. За мен. Абе! Ти какво да прави, дай да къде съм аз? Кола е за мен, остави ми левел, дръпна са. Воу. Лапис патури. Нямам да обиждаш по-чето. Ти нямам да обиждаш чакола. А... Ти пак ли ме запуши? Не. Само малко. Само малко, човек. Ани са от мене, бе. Изнервеш ма. Трябва да пуснем дъжд, за да вали. Ау. Сори. Сори. Да, какво е фикен си тия кирката? 4. Да, аз скобам с кирка в брейкинг 3, ти тук ми се кефиш. Има, на, има надминаваш. Ами какво правя, всеки от номера си? Чакъл. Какво каза? Какво каза, много исках. Чакъл. Да, най-тъпото блокче. Аз я... This is... This is...
Наско. О, диаманти. Ела да видиш пак под чакала. Ти, чакай, аз ще ги попадам, а после директно ги взема от мене. Два. Поеца. Добре, дай ги. Колко? Падна ми един. Ай, тук има още. Ти си един диаманта. 31 диаманта. Е, кой ти казах? Видя ли? Бяха под той. Бяха под чакъла, пък ми викаш, че... Бяха под чакъла и ми викаш, че... Ти би тук къде бяха? А? Ами, значи, виж... Чакай. Значи... Ти къде бяха? Почвам кетът. Не, значи, виж сега. Абе! Мога ти... Ще вънна пък. Не, глеса, виж да ти покажа как бяха. Значи, нали тук така беше. И е тук имаш. И после читна и всичко. И аз ще пръсна. Пръсни ми. Между другото изядах ти пържовото. Двете пържови. И за размазан. Намерих си ги и не ти ги давах. Много се мен. Виж си за подкрепата. Да, брат, нещо се събърнем в фантазията, не можах да направя 50 клипа. Не ми учит звука, баща тъпчета. Ха-ха! Пише аудио, а пък всъщност брат пише не. Снима ми го, но не ми го снима без звук. Брат, как биш пред сака, нямаше поне 5 лапса зони на тебе, аз го обрах. Както ти ми взяли пържолите? Както ти ми поцен... Един диаманта с мен и няма ти дам нито един циганичко. Авей! Ще взема... Ще инсталираме на този сервер Привет. Ето какво значи го резиденцията. Да. И ще направя чест с тия диаманти. Авей! И ще напиша Привет. Искаш ли лапи се зори? Не, не искам. Не, бе, не искам, наистина. А, ти, айде сами, че искам да су... Чек, знаеш кога, ако кажеш, че му пренеса Сони Вегас, айде спираме епизода. Или поне аз да го спирам. Ами, добре, чакай поне да се върнем в къщата и го спираме. Ами, добре, аре, защото искам... Той са на сигурно 20 минути, пък аз искам ти да го конвертирам с Сони Вегас. То е много гадно. Да, че ми кажеш гадно. Така не знаеш как да го правиш яко HD. То за това, брат, 19 секунда им, брат, клип ми го коментираше 10 минути 15. Браво, мен им по какво го им ще го коментира, защото мен маняла. Аз съм навън. И ти... И да. Чай, аре бе, тук... Оф, не мога намери изкуда. За къщата. Ох, че се праснах. Абе, купай нагоре и аз... Ти на ремени мапа обозначил ли си го къде? Разбира се, ама нагоре чек... А, да бе, то пък не е на креатив, аз пък. Тук е само за чит. О, мой гъл, още някакво перитерито тук. Да, аз тук търся не има ли нещо интересно. Интересно ще ми е много, ако намерим Emerald. ФТЛ? Вой! Който е? Некъв хипер огромен мега равин. Да. Тук... Искам Емералд да имаме. Емералд да дай най-много, нали знаеш? Най-много експи. Ами аз ще го обменя с серените за 15 хляб. Така. Баси, то нищо няма с това, ба ти само слизал надолу. О, кол. Как се? Абе, за колко купиш от моята страна? Мерси! Да ти виси! Аз нарочно искам да се оставя такова едно... О, мале, гравел, добре, че бях слоу торча! Мале, ако не бях слоу торча, сега съм дед! Куче, въобще нямаше си дед! Край! Аз ще купим тази мен. Гръбил! Сори, бича, за чита. Е, що бе, нищо няма да ти стане, бе, бат. Бас, тук, това нищо няма ще ти стане от работа.
Да, само малко ти ще умра. И какво ще се значи парите, ми те няма ти дам. Ето именно за това се страхувам. Айде, аз излезам. Телепорт? Но. Така. Добре, хайде телепортирай се на водина, където ни е къщата, защото идея си нямам къде. Ще убия, но... запори вратата. Телепортни са... Бързата има храна, няма... Имаш ли храна? Не. Няма ли тук поне една краба, бе? Малко, бе, наполовин бутче съм. Какво ми пука на мене, бе? Имам от 3-5 неизпечени паржоли. Дай ми ги! Харесай. Телепортни са бързо. Няма се телепортирам, като имаш зор, ти се телепортирай, бе, ти печалата. Аз съм по-мерси. Аз съм по-бързо, аз съм по-близо до къщата. Бързо, бе! Оф! Аре, аз съм на 3 сърца, бе. Дай, дай, бързо, бързо, бързо! Хареси. Ето, мале! Ам. What the fuck? Стана някакъв бък. Кажи ми къде е къщата? Че е малко? Над две. Ей, две са. Една са. Да тичаме. Да тичаме, аз съм Usain Bolt. Не, аз съм Wings. О, гад. Аз сега правим лодки да препътуваме тъй до... А, не, то пък ти... Аз мислях, че това е море. Това е река. И бе след мене по-бързо малко кое. Тук съм бил, да. Да, ето не е джунглата. Тук си на джунгъл. Наско Тарзан. Гърче и някакво детско и един нещо века. Ууу, дъра на Тарзан! Ам брат. Гледаш и заднъж гледам един страшен филм с приятели и гледаш само едни мъртви почват да изнасилват хората и аз викам, вай къв кеф е, искам и аз да съм мъртъв и един приятел вика, може да се уреди. Аре, къде си? Абе аз те изгубих, бе! Преминавам през пустинята. Последна са на където филма, виж отгоре, къде тичам. Как се пуснеш на креатив, бе? Аз не съм на креатив. Какво е то с хом, бе? Човек намерих някакъв хом, който не е нашия хом. Мале, аз съм се отдалечил още повече. Човек намери грешен хом. В смисъл от други... намери го от други уралдове и те ми се бъгна. Мамка му! Тук ще е забързан кадър, човек. Аре, на две бучета съм. Аз съм на 4. Слънцето зарязва. О, играем на хард. Малко му. Оде знаеш, бе? Абе, нали го аз го написах Difficult 3. Аз ставам на креатив да намеря понекъде къщата. На мен ми крашва като съпсна на креатив. Те ми се прави, като нали читваш, читваш, ами какво ти пука? Трябва да се осветлявам. Намери прасета. О, кокошка! Ела. Аз намерих около 15 прасета. Аз ще убия кокошката. Но няма ги трепеш, защото са ми милички. Аз сега няма къде, никъде няма хома. Аз знам къде е, ама просто съм много далеч на 600 метра. Аз в момента съм на креатив. Чай ще се телепортна до тебе да видя... Не, по-добре, не, защото мога да се предсакам.
Или Джош. Аре, аре, аз съм... Намери их проси! Yes, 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 простите, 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 ва! Аре, виж, аз съм над едно море, може да се телепортираш и да паднеш в морето. Аз намерих прасета, не спокойно, аз ще намеря. Как можех да ям дядо манче, бро? Ха! А, ти само ще къска, бижа е! Така, три пържоли, да изяждам ги. Ммм, че вкусно, изяждам ги. Айде, спринт! Васила е карене хума. Ох, ние още 10 минути увеличихме, той е дед. Половин час търсим къщата. Добре, бе, коментирай го с нещо друго, е. Не. Забра, бе. Аз се махам креатив оф. Слагам креатив оф и почвам да бия. Почвам да бия такива кокошки. До мен има много прасета. Ама ще го бия, бе. Кво стоя, нали не трябва да храни? Храна, де. Аз имам 4 и такова. Де можеш да имаш фортун меч, например, като трепиш някоя крава или прасе, ти дава по повече пържоли. Или по повече от там, което ти дава. Така. Аре, ти казвай, къде е тази наша къща, бати? 400 метра! Добре, телепортирай се до мене и виж колко е, май съм по-близко. Не, няма да рискувам. Може съм много по-близко. Аре, бе, иначе ти понеш ги стърчи назадно. Ти са телепортни при мен. Тъпо, локал. Ага. Агро. Добре. Айде, идвай. Каре вод има? 250 метра. Идвай. Ох, но бам са дженеритва. Чето на мен сме дженеритвато. Ами аз съкът съм отворил. Ама не мога да търча. Маре, колко прасете и овце! Дай ми пържоли, бе, брат. А, трябва да те. Ето. Ами и на три бутчета съм не мога да търча, ти само търчиш, брат, а пък аз след тебе. Ела. Значи 8. Сега ще се наедем с сухи неща, защото съм вегетарианец. Знаеш какво? Гледа някаква снимка във Фейсбук. Една вика. Поръчвам си един Биг Мак, два Биг Мака, три порции големи пържени картофи и две големи коли. Тоест, да, само той без колите и после то се я пита. А нещо за пиене? Вода, вегетарианка съм. Намерих я. Те? Не, намерих вилич. Не, ще не телепортвам се. Който е обран от нас? Ни били сме тук. А, да, бе, ние бяхме тук. О, ме ли си, че ме отдалечи на 250 метра? Ела след мене, къде си? Ела, бе! Гледай в момента гледам отдалък. Ох, добре, аз отивам до къщата, после ще се телепортнеш. Добре. Гледам какво ще ми дадат. Някаква ферица. Да, един емералд за две такива напитки, дай да те експи. Не се заслужава. Затова ще ги убия. Убий те, с които нямат добри оферти. Те, с които имат... Марихуана. Марихуана, бате. Растена се. Ти не знаеш, че той прави клипове? Знам. Аз му ги следил. О, хегати, мразния грамаден равин човек. Някакъв... Нали беше тръгнал да... Да. Аз тук не обирам покрива. Ето него хома, намери го. Ох! Пак аз тук им крадя, не мога да телепортирай, крадя им от покрива. Стълбички. Чай бе. Швенен хом, сори за чита, ама някой ми пише, че е под земята сега.
Ама... фото... What the fuck, де? Въркам се. Значи... къде не? What the fuck? Не ми казвай, че ти си го намерил. What the fuck? What is the shit? Shit! Намери ли го? Е, под той би трябвало да е. Ти колко холма имаш? Абе, имам два! What the fuck? Аз на тия му обрах къщите. То с холм, къде не е, бе, човек, някакъв подмината? Не виж, но там на... Е, бах ти холма! What? Аз къде обирам? Чакай сега, да огледам някъде за някой друг холм, защото тос не е правилния холм. Знаеш как звучи, брат? Абе, аз ще спирам този епизод. И... Абе! Да, видях го. Вече няма начин да не е тос. Да, да. Добре, да отидем до холма и тогава спира епизод. Добре, ама накрия ще отидем, защото ти иначе не мога да издържа. Добре. Погледнете колко... Виждате, да тежи всеки момент читва. Погледнете колко е квадратно шибаното небе. Погледнете колко бално се генерира това шибания ворлд. И погледнете как ще имам диня. Ау! Това сега ми се напълни инвентара. Ти я направо ги обрах. Сега ще им обера и фенсовете. Вече е сутрин. Уеня дей. Аре, бе, намери ли холма? Не. Раше ма. Не. Не, спирам епизода, не успях да го намеря. Да. А, не можах да го намеря, сори. И да, това... Ай, чакай да го намерим. Нито ти обясня, че можах да го намеря. А, ето, джунгла. Аз май не съм си го сейфал. Шонго няма. Вау! Колко си умен! Намерих ти нещата, телепортни се, не съм ти ги взел. Как да се телепортна, като съм в къщата? Му? Ами умрях и... се спална в къщата, телепортирам се до теб. Ама застани до някакво небе. Смисъл? Ще седна холма и ще го видя къде, но... ето, сейфа го, но ме телепортни да си взема нещата. Добре. Иначе го знам къде е вече колко. Добре, сега къде са ме нещата? Е, там. Експито, добре, хайде. Може да са. Няма ги диамантите, 31 диаманта. Диамантите. Да, тук има пръчки. Ето ги. Ела. Ето, тук има кола и пръчки. Чакай, кола е мой подарък. Къде? Ето, ти си го взе. Вземи си го. А, дай пера има. Да. Добре, аз знам вече къде е хоба. Щом дед поинт е там. Тоест, ето. Ето, къщата, ето. Намериха. Здравей, дом, сладък дом. Ой, гати пътшествието и това ще бъде за този епизод. Как се казва епизодът? Не знам. Загубване. Не, телепортира има до тебе, да мога да сложим диамантите и всичко и...
отговори. Thank you. Така. Време е сега цялата радост да се превърне в кеф. Еха, от радост в кеф, логика. Чек. Fuck така да остава кола. What is this fuck? Къде е кола? Къде е останал кола? А тук отгоре. Той си отгоре. Остави прекрасните диаманти. Спри да говориш с нами. Така, чакай сега. Много редстоун. Спри, бе! Остави, нека да ги видят всички прекрасните диаманти. Аре, бе, служи ги. Кое, бе? Диамантите. А нали така, че си за мен? Абе! Абе, стига ги пипа! Ти лапи са дето... Аз ще сложи диамантите. Йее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 ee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 
Много ви кепшат. Напомни ли за често с Кобъл Стоун? Дай, нека да се направим една снимка за спомен. Бейте. Преш, чакай, бе. Чакай. С кое се скучваш ти, бе? Направи го, е, направи го, е. А, така. Okay. Да, и това беше от мен. Надявам се епизода ви хареса. Чао! Чао!